Село Долен намира се на 28 км от град Гоце Делчев в посока Доспат. Стига се по хубав асфалтов път и когато навлезете в новата част на селото, има табела за архитектурния резерват. Минавате вдясно от нея. Долен е едно от тези места, които ни пренасят в безвремие, тишина и ни карат да се замислим какъв е бил животът на предците ни, били ли са щастливи, какви са били мечтите им. Селото е наследник на няколко тракийски махали, част от които могат да се видят и днес. Околността е осеяна от некрополи, запазени са също и тракийските лозя, ползвани чак до края на българското възраждане. Най-голямата забележителност в село Долен е църквата Свети Никола. Историята е много интересна и е свързана с местния чорбаджия дядо Коста, който прибягва до хитрост, за да издейства разрешение за строеж от кмета, който бил турчин. Той заровил иконата на Свети Никола в една ливада насред селото. След известно време отишъл при кмета и му казал, че е получил знак от Всевишния, че на това място трябва да се построи църква. Когато изкопали въпросното място, намерили иконата и хората получили разрешението. Селцето е тихо и спокойно, а ние за час-два нарушихме тази тишина.